Моли ми се да не дойде тук, защото оставаме без работа. Тие хлопките ще ги дрънкаме ние на тояги. Така Борис, който е пастир от 15 години, коментира най-важната за него новина от последните дни – чумата и последвалата евтаназия на животни в Ямболско. Пастирът се грижи за стадо от 350 овце, отглеждани във ферма край Смолен. Казва, че собствениците не купуват животни от другаде, а за стадото редовно се грижи ветеринар. Въпреки това е притеснен, че чумата може да дойде и насам. Плаши ми се, ако ликвидират тия овце и който е свикнал с животни да гледа. Аз живота ми е минал с животни почти. Как може да опазите стадото? Ами като се лекува. Като се лекува и ваксини като се бият. Това да помислят правителството за това. Опасността от разпространение на смъртоносните за животните болести африканска чума по свинете и чума по дребните преживни животни събрана заседание и областната епизоотична комисия в Смолян. Заболяването африканска чума по свинете и чумата по дребни преживни животни, каквито са овцете и козите, не е опасно за хората, но за самите животни при всички положения се стига до смърт и то изключително бързо се разпространява. Основният фактор при разпространението на тези две заболявания е човешкият фактор. И аз призовавам да се сведе до минимум нерегламентираното превозване на животни и фуражи. Има създаден ред на транспорт на живи животни и фуражи, да се извършва съгласно изискванията, да бъдат с ясно констатиран произход, за да направим всички така, че това заболяване да не се разпространи на територията на нашата област. Успокоителното за момента е, че в областта случаи на заразени животни няма. От африканска чума обаче е застрашена популацията на дива свиня и затова дори отстрелът й ще бъде разрешен по-рано. Превантивните мерки включват засилен контрол по границата. Трябва да се осигури дезинфекция на всички входящи автомобили и засилени проверки за превоз на меса и продукти от животински произход, чрез които се разпространяват заболяванията. А сред стопаните ще се проведе информационна кампания и ще се разпространят листовки.